Добре, записваме пост, ще остана още малко време, ако някой има проблеми с проекта да помогне. Да, говорихме си за блендинг. Блендинга е това, което ми дава прехода между отделните пози. Или това, което ми дава прехода между отделните каквото идея. Следващото нещо, което ще е каквото идея, с отделните анимации, това, което споменах по-рано, ако искаме да минем от логики към рънинг. Тогава ще направим следното нещо. Искаме да минем плавно от едното към другото, взимаме един коефициент, тук сме го кръстили бета. То бета започва 0, което е 0, взимаме всичко от walking и нищо от running. Това, което правим, е плейваме двете анимации едновременно, т.е. цялата машинария, която описахме по-рано с изчисляването на матриците за всеки vertex, за да може да му сметне финалната позиция, го правим за walking, правим го за running и после правим линейна интерполация между двата резултата. Тоест, анимацията за walking, нали, замръзваме в даден момент и виждам, че на този vertex стоеността е 1.1.3. Същата анимация плейвам за running и спирам в тази позиция и виждам, че стоеността е 2.2.4. Това, което прави, линейна интерполация между 1.1.3 и 2.2.4. С някакъв коефициент, който коефициент ми означава колко съм близо до walking и колко съм близо до running. Колкото коефициентът е по-близо до 1, толкова повече ще тичам, колкото е по-близо до walking, толкова повече ще ходя бавно и спокойно. Нищо сложно. Като цяло, всичко, което имам от тук да нататък да правим, е линейни интерполации между обекти. Било то, ти обекти ще са множество от матрици, една матрица конкретно или каквото и да е там. Става ли? Да. Записвам. Мисля да потъщам. Така. Друго нещо, за което бихме искали да... между което искаме да блендваме, е за да създадем анимации, които прескачат от едното, от една в друга. Тук, например, имаме анимацията за рън и всъщност глупости говоря. Това е пак същия случай, който искаме да направим. От една анимация плавно да минем в друга анимация плавно. Имаме анимация за тъча напред, имаме анимация за strafe right и strafe left. Strafe е когато гледате напред, обаче се движите в някаква посока. Например, ето това. Тоест, нали, прескачвам краката един пред друг, вместо да са напред. Това е като хорите настрани и са целите някъде. И имам тези три анимации и искам да получа всичките анимации по средата. Тогава бетата тук, бетата, за която говорим в тази сметка, ще ми бъде ъгъла, който е разстоянието между посоката, на която гледам и посоката, на която ходя. Или, ако гледам и ходя в една и същата посока, тежестите на трите анимации са просто едно на run forward, 0 на другите две. Ако обаче ъгъла е положителен, примерно 30 градуса, при положение, че ако ъгъл примерно минус 90 градуса, както тук е начало на картинката, ще имам единица на strafe right и 0 на другите, като тежести. Ако ъгъл е минус 30 градуса, тогава ще имам минус 30 върху минус 90, 1/3 тежест върху strafe right и 2/3 тежест към run forward. Все едно вървим по етая дъга. Избираме си точки, нали, примерно сме тука, или сме тука. И бетата ще ни е съотношението между двете. В примера с ходенето и тичането, например, ако имам игра, която се играе с геймпад, както примерно с Асина, колкото по-напред бутна геймпада, толкова по-голяма е тежестта на тичането. Ако съвсем малко го държа напред, тогава сме на едно walking, но running. Ако е по средата, сме на 0,5 и 2, ако е максимално до край, сме на running, 0 walking. Така. И финалното нещо, за което искаме да ползваме blending, е да създаваме нови анимации. Това е нещо, с което споменах по-рано. Имам анимация за ходене, имам анимация за махам с ръка. Искам да получа анимация, която е ходя и махам с ръка едновременно. Само, че това ще изиска малко повече работа от наша страна. Един вариант да го постигнем е заставите, които не са афектирани от нашата анимация, да им сложим тежести нули.
Тоест, не са афектирани, мисля, са, не са достатъчно афектирани, че се случава да ги гледаме. Тоест, ако фокуса е върху тичането, искаме да кажем, тичането спри да управляваш така. Въпреки, че човек като тича, да си мести ръцете, искаме да му кажем спри, ти повече няма да управляваш ръката. Тоест вече вместо да имаме един коефициент, който блендва между двете анимации едновременно, имаме един коефициент, който е различен за различните стави. Тоест едно множество от коефициенти. За анимацията за ходене ще имаме коефициент 1 върху краката и коефициент 0 върху ръката. За анимацията за махане ще имаме коефициент 0 върху краката и коефициент 1 върху ръката. И това ще ни позволи цялото действие, което анимацията за махане прави, да афектира ръката. Цялото действие, което анимацията за ходене прави, да афектира краката, но двете да не си пречат. Проблема е, то момента се казва партиал блендинг, проблема е, че така като забраните на двете да се блъскат едно в друго, стават много нереалистични анимации. Защото, нали, докато тичам, ако си забърна на тичането да ми влияе на ръката, тогава тя ще бъде статична, защото вижте, като ако просто махам, е тук в лакътя, т.е. мишницата тук е фиксирана, тя не се мести. Обаче, докато тичам, подскачам така, че мишницата се мести. И ако направя анимация, в която тичам, обаче мишницата стои фиксирана, това ще изглежда мега роботски. Аз не мога да го... Не можеш тогава просто да дадеш на торсата, ако торсът се движи, трябва да се изпълнява нещо. Да, само че това, което говорим в момента е, че забраняваме едната анимация да ефектира определени стави, за да може да накараме... Ама ако ефектира ставите около нея, може да се създаде някакво замазване. Мисъл, може да не се забелязва това. Може и да е така, но със сигурност няма да се оптимални резултати. Пак ще има нещо, което да не е съвсем окей. Okay. За някои случаи ще работи, обикновено ще работи за неща, които са съвсем несвързани. Т.е. примерно, ако има двете ръце две анимации, които не променят нищо друго. Примерно, едната прави така, другата прави така, тогава мога да събера двете анимации да правят така едновременно, защото няма да рефлектират нищо по пътя. Но това, което е по-добрия подход, което Дани и Денежди правят, се казва Arity Blending. Това, което правим, е да сметнем разликата между позата, в която искаме да се намираме, и началната ни поза. Тоест, това е с колко ни изместила анимацията. С едно плейвам анимацията за местене и гледам пак само една конкретна става, защото това се повтаря всички стави по пътя. Гледам само ставата на лакътя, гледам разликата между тях, т.е. трябва да махна това, което е дефолта, и да сложа това, което където сме тръгнали. И след това тази разлика искам да умножа по другите пози. С други думи, ако сметнем това ДЖ за всички да ни стави, за всяка от анимациите, които не влияят, т.е. плейвам си анимацията за ходене, плейвам си анимацията за махане. Смятам ДЖ тук и тук, на всяка да поставите, и след това умножавам матриците на двете анимации. И тогава получавам въпросната финална поза F, която е нещо, което искам да създам. Това пак не е перфектно, работи по-добре, но ако имате много големи ротации в определени стави, може да предизвика смешни движения. И тук трябваше да сложа картинка, само че не съм. Ще го оставя да си представя. Сега, това беше като цяло процеса на анимиране. Но трябва да обсъдим и някои други допълнителни детайли около самия процес. Да питам преди това, имате ли въпроси до тук? Да, добре. Слушай, да си имам един въпрос. Тя неща по-добре през Blueprint или по-добре през Photoshop? Ако не се наложи. Да миксвам на анимация и да правим. Ако трябва да миксвате анимация, откъде да го правите. За инструментите за миксиране на анимации ще има слайд за мъничко. И даже спуснах ли си Unreal, исках да го покажа на живо. Пуснах съм и друг път. Добре, че ме подсети. Аз съм Think Went Wrong. Защото нямам интернет. Защото фемейна. Да, в мазата не са на гляда.
Аз искам да пусна engine и без интернет би трябвало да ми свърши работа. Това, което току-що описах, е начинът, по който работят анимациите по принцип. Това не е нещо, което на вас би си наложило да пишете, освен ако не сте конкретно в анимационния екип на engine-а. Било то в Unreal или в студиото, в което работите. Или да си пишете, нали, собствен engine, само че това не е добра идея, защото както точнихме се свършва като змей. Змей щеше да има анимационна система, която Сашо уж беше почти готов. Ако отворите папката, ще видите, че е нищо вътре. Както е. Стига съм се self-frostал. След като сметнем всичките анимации, ни трябва да добавим някакъв post-processing. Post-processing в света на рендеринга беше примерно ефекти като някъде да имате такова отражение на камерата, някъде да смените малко цветовете, така нататък. В света на анимациите постпроцесинга е добавка към това, което художниците са направили, за да направят нещата малко по-реалистични. Има някои такива неща. Две от най-основните са така начините парцалени кукли. Забрах как е преведа рак. Парцалени кукли и Inverse Kinematics, което обратна кинематика, много странен превод. Парцалните кукли са това, което се случва с вашия герой, когато той спре да живее, обикновено. Защото когато имате анимация, която го управлява, той е такъв много плавен, нарисуван, само че искате в момента, в който умре и нещо се взриви, примерно, той е да изхвърчи на някъде. С други думи, искате да спре анимацията да го управлява и искате само физиката да започне да го управлява. Това, което се случва в този момент, е обикновено просто изключват, нали всичките спират да се плейват, те ще стават нова навсякъде и от тук нататък физичната система започва да управлява ефектите върху отделните стави, т.е. може да каже, примерно, ако нещо се взриви точно до врата ви, тогава ще приложи еди какво си движение върху ставата на врата и това ще предизвика, нали, вежена реакция по другите стави, за да излети обекта нататък. За парцелени кукли няма да си говорим, много сложна тематика. Другото нещо, за което няма да си говорим в детайл, но само ще го спомена, Inverse Kinematics, това е обратната математическа операция на това, което ние правим тук. Всичко, което описахме като процес, какво прави? Взима вашия скелет и вертексите по него и се опитва да намери, започвайки от позицията на вертекса в корената система на неговата става, в корената система на горната става и така нататък. Тоест, взима началните позиции на вертексите и на всичките стави и се опитва да сметне финалните позиции в целия свят. Нали така? Тръгваме от локалното ниво и стигаме до глобалното ниво. И върски иновация прави обратно. От глобалното ниво да намери началните позиции на нашите вертекси или съответно на нашите стави. Това защо е важно? Защото анимацията, колкото и да е перфектна, не винаги може да се съгласува със света около вас. Ако имате човече, което, например, бута врата, или класическия пример да дам, класическия пример е качва се по стълби. И може да имате анимация, която вдигам си крака, тъпвам отгоре, вдигам други и така нататък. Обаче, това за да работи добре, трябва всички стълби в играта да са с една и съща височина. И в момента, в който някой направи височината малко по-висока, или минавате през стълбата, или, т.е. стълбата е по-висока, примерно, тогава вашия крак ще спре по средата на стълбата. Аз няма как да го демонстрирам. Може би така. Идеалният крак, който търсим, е това. Ако това е по-високо обаче, анимацията пак ще бъде на същата позиция, просто ще съм все едно вътре в нея, така ще ми даде крака. Ако е по-ниско, крака ми ще дойде над нея, защото ще висива въздух. И в двата случая ефектът е да чупи всякакъв реализъм. И това може да го повторите за всяка анимация, която трябва да афектира друг обект в света. Например, имам анимация, която се навежда от земята и взима оръжие. Или имам анимация, която човечето застави и почва да бута врата. И така нататък. Защото тогава пак трябва да нагласите ръцете да паднат на вратата. И ако вратата е права, няма проблем. Но ако е леко под наклон, тогава искате едната ръка да е така, нали, тялото да е малко. Виждате, че има, нали, доста. Пак остава, примерно, с неравности. Мисля, не само там, ами при ходене, при някакви неща. Също.
същото може да е проблем. Ако с въпросното Inverse Kinematics. А как го прави? Как работи Inverse Kinematics е много сложна тема и затова няма да говорим много за нея, но, грубо казано, това, което прави, е вие му казвате къде искате да се ръцете. Тоест, казвате му, ставата за ръката искам да е върху тази позиция на света. Също, с абсолютно същия проблем паркура в Асасина. Искате всяка ръка и крак да отиде в нещо, което изглежда като място за ръка или крак. Тоест, да може да се хване в него или да има дупка, където да влезе крака и така нататък. Това, което правите, казвам, ръката ми искам да дойде точно тук и на самата сграда отбелязвам къде може да се хване човек. Ръката трябва да дойде там и Inverse Kinematics системата получава като инпут. Този кост трябва да отиде, позицията на тази кост трябва да е точно от тази позиция. Оттам нататък с едни още по-сложни формули от тези, грубо казано, се опитват да обърнат процеса и както ние умножаваме матрици по пътя, за да стигнем до финалната матрица, те искат да намерят обратните матрици, за да стигнат до началната позиция на вертекса. С което нали, получават още една трансформация, която трябва да се приложи в отделните стави по пътя, за да се нагласат така нещата, че да се залепи. Да. Кой се занимава с това? Engine екипа или геймплей? Engine екипа. А тия хора? Смисъл? Специализират се да правят само това. Има хора, които продават софтуер само за Inverse Kinematics. Примерно има една компания, която е даже основана от българин, iKinema се казва. Това, което правят, е си просто с библиотека, която всеки Game Engine или каквото и да е друго приложение, което има нужда от физика, да си вкара при себе си и те ти правят всичките сметки по Inverse Kinematics. Ти просто им даваш хода, те ти дават изхода и ти после го използваш. А т.е. те не продават даже библиотеката, те продават само сметки. И то сметките са в библиотеката. В смисъл, библиотеката е кода, дето прави сметки. Да, въпросът е, те ти дават кода или ти просто си рентваш сметките и те са... Дават ти библиотека, в смисъл, дават ти DLL, който има сметките за това. Ти му даваш импо, той ти дава изхода. Така. Тук нещо слайдовете се разместили една секунда. Добре, ще стигна до където сме стигнали. Така. Сега малко да поговорим за всички тия неща, които ги смятахме. Колко точно струват в някакви отношения. Ще вкарам още една дефиниция. Един канал ще бъде стойностите на някои от компонентите на трансформацията на нашите стави. Например, всичките хикс координати на всички стави за транслация. Тоест всички хикс координати на транслиращия вектор за всяка става ще бъде един канал. Всичките игри координати ще са друг канал. Всичките скалиращи фактори ще са трети канал и така нататък. И имаме 10 канала за всяка става. 3 за транслация, 4 за ротиране и 3 за скалиране. Или 1, в зависимост точно кой избере. Тоест 10 или 8, в зависимост от това дали скалирането е с 3 или с 1. Всеки от тях взема 4 байта. И един окей скелет има около 100 стави в него. Може да има и повече, в зависимост от това колко искате да сте там. Сега главният герой в Асасин има повече, защото искаме да правим много повече идеални движения. Ако имате някакво роботче, може би ще са по-малко. Ако имате, да кажем, мечка, която се вижда два пъти в играта, сигурно ще са още по-малко, защото не искате да вкарате много усилия в нещо, което рядко ще се види. Ако тя е специална мечка, трябва да е голова. И ако е специално слагаш, нали, приемаме, че не е след като. Сега, в зависимост от това колко полза искате да сложите на секунда за всеки клип, получавате различни неща, някои много детални анимации слагат по 30 полза на секунда. Сега, ако направим сметката, просто ги умножавате тези неща подред и получавате, че за всеки скелет ви трябва 117 кБ на секунда или 400 МБ на час. И сега това може да си представите, нали, тия оценки са до някъде консервативни, може да има 30 сампла, може да има и повече, зависимо с колко е тална информация. Може да има 100
стаи може да има и повече, но това много бързо се разраста. Затова много хора се опитват да оптимизират колко памет вземат анимациите. Има N наброй техники за компресия. Първо, трябва да ти 4-те елемента на кватерниона във всяка става. Отговорен не, защото кватернионите са единични 4-мерни вектори. Т.е. ако знаем трите компонента, знаем четвъртия, защото е едно минус квадратите на другите. Трябват ли ни скалирани транслация? Интересен въпрос, защото не всеки скелет би се нуждал от скалирани транслации. Повечето скелети се афектират само от ротация. Примерно човешкият скелет, той никога не се транслира. Нали? Няма нещо, което да накара моята става да се, да се премести сама по себе си спрямо родителя. Тя винаги се върти. Нали? Аз, тази точка се движи в пространството, но това, което се случва, е не, аз не си предвиждам никоя става по пътя. Нали? Аз не я отместям в пространството, това, което прави върта. Върта тази, върта китката, но в нито един момент нямам транслиране никъде. Ако си извада рамото, ще имам транслиране, да. В смисъл, примерно за ефекти в FPS, където отрязват ръката или... Тогава си ще ще за такъв ефект би имало смисъл. Същото звучи и с скалирането. Нали, много е рядко да ви се случи някоя става да се разшири, нали, с всичките точки да набъбват. Освен ако, примерно, нямате ефект, в който да, пиеш бутилка хели, и нали, корема ти разраста. Така че в някакъв случай може да разкарате тия канали. Или поне да ги намалите. Друго нещо, което може да направим, е да се зависим, нужда ли си на всичките 7 цифри прецизност. Защото флотовете ни дават 7 числа след бъдещата запетая. Обаче това не винаги е нужно. Дали следното число след запетаята има някакво особено значение, в зависимост от анимацията, може и да няма. И вместо float може да ползваме half float, което е 16-битово число. GPU-тата имат сапорти за него, може да смятаме с тях. Тогава ще имаме 3 цифри след запетаята, може да ни стигат. Зависи точно какво правим. Може да намалим размера на данните. Трябва ли ни 30 кадра в секунда? Зависи от анимацията. Някоя анимация може да е много проста и да е достатъчно само с 2 кадра да направим. Нужно ли канала да го семплираме или може да го заменим с функция? Защото това, което казваме в момента е ротацията в тази стъпка е завъртане на 30 градуса, завъртане на 45, на 60, на 70, на 80. Тоест това са ми 6 числа, които трябва да помня. Вместо това, ако има функция, която описва движението, по което ще описах, мога да кажа тия всичките числа, ги изхвърляме и просто казваме това е функцията f от x. И вече ако имам апаратурата да смятам въпросната f от x, не ми трябва нищо това. Тоест, те едно примерно казвам винаги се движа линейно или винаги се движа квадратично тази става и изхвърлям всичките семпли за нея. И финално, трябва ли ми тази анимация въобще? Това звучи малко странно, но няма смисъл да зареждаме анимация, които няма да ползваме в момента. И няма смисъл да плейваме анимации за неща, за които може да пуснем синематик. Ако да имате някаква невероятна сцена в играта, която има много човечета, които се движат, това трябва да зарим анимациите на всичките, вместо това може да пуснем ни синематик, който е предварително зареден. Помета за анимацията става много. Какво става, примерно, имаш да се създаде с човек, който носи дрехи, обаче по-голяма част от анимацията е... Тоест трябва да изсъпнеш един човек, който е по различен начин обличен може да бъде, обаче всичко друго ти е правилно. В синематика ли? Не знам дали е синематика. Не можеш да. В синематика може да го кажеш. Еми просто рисуваш цялата сцена никога. То и затова графиката е на едно. Примерно, ако тия по-старите игри, където синематиците бяха истински синематици, предварително изрендени, там качеството на графиката вътре в геймплей и вътре в синематика няма нищо общо. Повечето модерни игри са едно и също, защото просто. Защото първо играта изглежда по-добре, така че няма нужда да правиш невероятни синематици. Второ, защото получаваш този ефект, слагам си шапка на герой, той участва с шапка в синематика, вместо да е предварително изреден. И трето, защото някакво отношение е по-лесно, защото може да, ако имаш готови да анимации, казваш на това човече отиди там, мисля, просто скриптираш движенията в сцената. И те действат.
Или някакви изводи? Това не са нови изводи, това същите изводи, за които си говорим като structure в Arrays и Array of Structures. Колкото повече информация за нашите данни имаме, толкова по-добре може да си напишем кода. Ако, например, знаем, че никога няма да имаме транслации, никога няма да имаме скалиране, изхвърляме го, имаме само квотерлиони, спестяваме по 6 байта на става. Това просто искам, нали, пак да го наблегнем като общ извод за цялото програмиране въобще. Това даже не е свързано само с игрите, не е свързано с анимация, не е свързано с нищо. Колкото повече ограничения слагаме във вашата програма, толкова по-обща е тя и толкова по-бавна е, защото трябва да се справя с повече различни случаи без по-малко информация. Колкото повече ограничения слагаме, толкова по-специализирана, по-бързо работи и цялата ви работа като програмисти да балансирате това колко искам да прави, срещу това колко искам да е бързо. Така. И да поговорим за някои финални имплементационни детайли. По каналите, освен че имаме данните за SQT-то, за скалирането, квотерлиони и транслациите, може да има и други неща, които обикновено са доста полезни. Например, мога да имам текстурни координати, което ще позволи, докато тече анимацията, аз да променя материала на обекта. Тоест, примерно, движението ми е някакво такова замахване с юмрък, примерно като от каратето, обаче искам, когато наближа финалната точка, тук ръката ми да почне да гори. И това, което правя, един вариант е, както по ръката ми е закачена някаква текстура, която е със цвят на кожата, когато анимацията приближи към някакъв момент, аз искам да почна да променям тая текстура или тия координати и да кажа, тук вече става по-огнено, нали, използвай тази текстура, използвай другата текстура, за да получа някакъв друг ефект. Също нещо много ценно е да хвърляме евенти от анимациите. Т.е. когато анимацията стигне в някакъв момент, да може да съобщи на остатъка от кода, за да може да предприеме действие. Например, ако правите файтинг игра, когато анимацията е в пика си и тъкмо ударите противника, искате в този момент да му свалите демидж. Това за файтинг игрите особено е важно, защото тогава, нали, дефиса са за много малък интервал от време, трябва да реагирате, понеже хората са свикнали да го очакват това. Или да кажем, да? Тези вече трябва да са работа на Collision, или с него планета, свързани с анимацията? Зависи колко ти е фиксирана анимацията. Ако има начини, по които може да се размести, тогава може би ще е Collision. Ако винаги е фиксиран и винаги ти гарантира удар, защото приема в един файтер, където хората са, нали, 2D, единственото, което те ефектира, е дали той е пред тебе. Ако е пред тебе, винага мога да хвърлиш евента. И ти пак можеш да кажеш, аз хвърлям евента, пък другия код да си провери ударям ли го в момента. За да знае, за да не проверява постоянно ударях ли те, само когато е върха на анимацията. Но друго нещо, което пример можеш да направиш, е героят ти да извика нещо, когато извърши някакво действие. Нали? Примерно, вдига си меча и докато започва самата анимация за вдигане, тя хвърля евента, аз почвам да вада меч от ножницата и се чува този измисленият звук, дето едно шинг, което истински меч не се случва, но в игрите обикновено така става, шинг, и като го дигнеш, тогава да тръгне, като, нали, вече като си в максималната точка, да каже Spartans, Tonight We Die in Hell, е такива работи. Особено ако искаш да синхронизираш визуално и аудио сигналите, които слушат в играта, обикновено това е начин. И това, което се прави, е, че просто, както имате каналите, които се интерполират всичките поставите, така имате допълнителни канали, които се интерполират и някъде, мисля, примерно event trigger ще бъде 0 или 1, дали да го хвърля event или да не го хвърля, в някакъв момент става 1 и event trigger. Общата архитектура на анимационната система би изглеждала така. Зареждаме анимациите, блендваме между всичките анимации, които ни трябват, т.е. плейваме всяка една анимация по-отделно, блендваме всичките анимации, които ни интересуват, смятаме всичките тия матрици подред, за да докараме всичките точки по обекта в глобалното пространство. Тоест, бленда става фокалното. Това е, тук е важно да разберете коя сметка къде работи. Бленда става фокалното пространство. След това правим трансформациите по всичките матрици, за да получим точките в глобалното пространство, за темното глоба. След което прилагаме inverse kinematics, ако имаме такъв,
Inverse кинематика, това което прави е той получава финалната полза в света. Ограниченията, които искаме да наложим, т.е. ръката ми е тука, обаче всъщност искам да е тука. И като изход трябва да изкара нови локални пози. Както казах, Inverse кинематика взима аутпута на нашата система и се опитва да го обърне, така че да получим нови локални пози, с които да работим. Така че след като мине IKEA-то, IKEA, не знам защо не ми работи мишката, както и да е. След като мине IKEA-то, обратно сме в локалната поза. И затова има to global преди и след. Тоест това, което се случва. Блендваме, отиваме в глобалната пространство. Пускаме IKEA, той от глобалното ни връща в локалното, вече с новите пози, които ще работят, за да се хванем където трябва. И наново смятаме всичките матрици. Това е важно, защото IKEA не ни дава голямата картина, понеже той може да каже, размести тази става, която е била тук, вече искам да е тук, само че това може да афектира нещо нагоре по веригата. Така че трябва да сметнем всичко наново. И затова отново имам още една стъпка като глобал и вече тия всичките матрици се изсипват на рендеринга, който ги използва, за да се рисуват обектите, да се проектират на екрана. И цялото това нещо би било изключително сложно да го управлявате някакъв код. И затова има малко по-умни начини да се управлява. Та така, има и важен въпрос към вас. Кое е общото между тези четирима души? Дискретна математика. Дискретна математика. Или по-конкретно езици, автомати и изчислимост. По езици, автомати и изчислимост, нали, аз ви казах в началото на този курс, че си говорим за много математики от различни краища. До сега беше основно анализ и алгебра, сега малко и дискретно да погледнем. Сега са учителите екрана ми долу. Може така да покажеш. И за скелети говорихме. И за скелети говорихме, прав си. Какво общо между тях? Крайни детерминирани автомати или на английски deterministic finite automaton, автомата в множествено число, съкратено DFA, или както ние си го знаем, КДА. Какво прави този автомат? Има ли някой сме очака да се смени? Аз тук му даваш начало, ако имаш единица да се върне към себе си. Да, кажи ми кой е езика. Кой език разпознава този автомат? Такъв, който има едно звезда, 0, едно звезда, 0 и цялото е в звезда. Завършвам го. Четен брой. Четен брой. Защо ни трябва да детерминистични автомати? Защото те имат едно много хубаво свойство. Позволяват ни по много удобен начин да опишем преходите между различни състояния. И тия преходи може да ги използваме за да разпознаваме езици или може да ги използваме за други неща. Например, това е снимка от Unreal, която мисля, че след малко, ако ми остане време, ще го покажа. Това е пак един крайен детерминиран автомат, който има малко по-различни функции. Тук имаме 5 състояния и те са, както виждате, Entry, Idle, Jump Start, Jump End и Jump Loop. И между тях има такива човки, които не знам защо не мога да рисувам, които описват преходите. Докато в стандартното КДА, което сте учили, преходите са букви от азбуката, тук тия преходи са произволни от болеви условия. Какъв е смисъл от това? Аз казвам, че когато съм в състоянието Idle Run, ще плевам анимация, която е blend между Idle и Run. Зависи от това колко тича. Когато съм в състоянието Jump Start, ще плевам анимация, която е Jump Start. Когато съм в състоянието Jump End, ще плевам анимация, която е Jump End и така нататък. Тоест, в определените състояния на вашия обект, искате да пускате различни анимации, всички енджинири са да работят по този начин. Това е в Unreal. В Ubisoft нашите енджини имат подобна система, която даже се казва State Machine. И сега, ако ми е заредил Unreal-а, искам да ви демонстрирам. Това Виктор Рута ще го показва по-детално, просто искам да ви покажа най-базовите неща.
Но като цяло смисъл от тия след машини е, че всяко състояние контролира коя анимация или кои анимации в момента ще тръгнат и с някакви параметри. Тоест, вашите анимации могат да имат параметри, като например параметъра... Какъв параметър да кажем? Тлягър. Моля? Да... Не, това не е параметър на анимацията. Параметър на анимацията е... E-Jumping не. E-Jumping е условието, което ще ни каже коя анимация да пусне. Параметър на анимацията е нещо, което ще промени как изглежда самата анимация. Ако някой е застрелян, когато ще няма да и да, примерно. Да кажем, ако имате анимация за ходене и... и може да кажете, нали, тук анимацията искам да е малко по... Тоест, ротацията на тази става, искам да е малко по-така, за да бъде за по-свит. Състоянието поради това анимация се пуска. Имате болеви условия, които контролират кога се преминава от едно състояние в друго. И съответно имате и преходи, които пак са с блендинг между отделните състояния. В Unreal това как изглежда? Отварям си First Person. Това е First Person примера, който правихме някога, ако си помните, в third person варианта, който е курсовата игра, има същото нещо. Отварям си просто меша и като го отворя, нали, това е меша, това не е керактера, това не е контролера, това е истинския меш. Ако си отворя керактера, може да го видите. Къде ми е керактера? Май тук беше. Да, ето го. First person character, който имате при вас, само че там е, нали, third person. Ето как отидете от му селектирате mesh, може да му видите skeleton mesh, който е изключен. Защо? Аха, защото има друг mesh, те са няколко. Така, и тук на skeleton mesh пише, използвайте този. И вече знаем защо се казва skeleton mesh. И ако го отворя, тук, нали, освен че виждам всякаква информация за това кой материал му влияе и така нататък, мога да цъкам и току-що избрах ставата, която се казва Upper Arm Donor R. R за Right, т.е. това е дясната Upper Arm. Тук мога да сменя как го виждам. Само да намерим някъде. Трябва да има, покажи ми само скелета. Wireframe ще ни помогне ли? Не особено. Кажи ми, аха, ето така, искам да ми покажеш ставите. И сега вече виждам, че номер 48 ми е главата, номер 7 ми е lower arm L за left. Имам няколко по гръбнака и така нататък. Тук мога да визуализирам и други неща. Ето го целият скелет. Кой? Ми, защото са използвали голям скелет, според мен. В смисъл, просто тия неща имат нулев ефект, да кажем, върху другите стаи. Не знам, може пък и да имат някакъв ефект. Може би ако сте да трекне, то се как трябва да се... Може да, но тогава пак ти трябва само един тук централен и да смениш всичко надолу. След тази ден, това е скелета. Той си има отделен асет. Ето тук са всичките стави. Нали? Аз тук бях на изгледа меш, където виждам целия меш. Ако отида на скелет, тук фокусът е върху скелета. Ето ги всичките стави. Спайн 1, 0, 2, 3, клавика, това е нали, ямката, ключицата, upper arm, lower arm, hand, на показалец, индекс е показалец, индекс фингър, на показалец първата фаланга, втората фаланга, третата фаланга, на средния пръст, на котрето, на безименния и на палец. Тоест имам за всеки пръст по три стави, които са съответно фалангите и там още колкото си искате неща са добавени. Като отида на анимации, тук отдолу виждам анимациите, които са зададени, мога да ги сменям.
Сега тук обаче ще объркам сигурно интерфейса. Не съм сигурен точно къде беше смяната анимация, но не е това важното. Важното е, че ако отида на Blueprint, нали, това е анимацията за стрелбата. Ако отида на Blueprint, това е всъщност нещо, което се нарича анимационен граф. И изглежда... Ей така. Снимката, която ви показах от по-рано, беше от Third Person играта, която имаме, нали, като курсов проект. Тук е First Person играта, състоянието са малко по-различни, но пак виждаме тъй същите неща. Имате Idle, имате Run, имате Jump Start, Jump End и така нататък. И ако отворя, ако дабл кликна върху, какво да кликна върху Run, примерно, имаме един такъв възел, който казва Play First Person Run. Това означава, пусни анимацията, която се казва First Person Run. И това е съответно output animation pose. Тоест, докато съм в това състояние, ще правим само тази анимация. Обаче, това ви позволява, понеже той е специален Blueprint граф, може да му казвате някакви други неща. Например, мога да му кажа, искам да плейна някаква друга анимация. Например, искам да плейна анимацията Fire. Така. И сега, ако закача това и си пусна играта, докато тичам, всъщност плейва анимацията с тръба. Мога да направя нещо друго. Мога да ги събера двете. Казахме, че може да блендва между тях. Така че намирам си функцията blend. Ех, колко е лесно като на бута. Взимам blend между двете. Трябва някаква алфа, която да кажа. Алфата с колко да бленна, да кажем 0.5, за да е по средата. Това значи алфата. Това е... С какъв коефициент да интерполирам линейно между двете пози. 0.5 означава по-равно между двете. И сега като тичам, хем има леко анимация за тичане, хем има леко от другата анимация. И това... Може да ги направиш на 0.2, защото тая стрелянето е доста... И... Не 0.2, 0.8 искам да го направя, защото стрелянето ми е по-за. Или... Да, 0.8 трябва да. То тогава няма стрелянето е повече. Е, не, защото е... Вижте по-малко. Колкото е по-близо до нулата, толкова по-близо, толкова по-силно е по-за. Е, да, аз не видях кой са. Добре, окей. Да. Това, което аниматорите правят в енджина, т.е. само пак да обобщим ролите на хората, имате хората, които правят меш и го правят така. Имате хората, при които пристига този меш и започват да казват на тази част това парче от скелета, на тази част другото парче от скелета. След това, това се вкарва в енджина и после имате хората, които казват, когато са в състояние за тичане, пусти анимацията за тичане, която вече не някой е създал. Ако съм в еди какво е състояние, бледни между тия две анимации. Тук имам параметри. Например, ако се върна едно назад. Също тук нямам параметри. Но и имам условия. Както казах, има условия за преходи. Виждате тия неща. Ако дабл кликна на самото условие, условията е is moving. И на всеки кадър има още една част на този анимационен граф, която е по-ещенски буприт. На всеки кадър той казва, дай ми актьора, виж по скоростта, ако скоростта му е не нулева, и с moving е true, иначе е false. След което, като дойде апдейта на анимационната машина, тя казва, аз съм в състояние FPP idle. Имам преходи към jump start, към run и само това са. Минавам по всяко от условията, т.е. гледам това вярно ли е, това вярно ли е, и ако намеря някои от условията, че е вярно, прескачам в другото състояние и вече другото състояние поема контрола и това се повтаря, докато играта работи всеки кадър. Ако е тук отида, значи тук имам анимационен граф, както уточних, има и обикновен event граф, който е стандартен blueprint, ако отида на blueprint, тук някъде ще има. Ето го. Get velocity, вземи дължината на velocity-то. И ако е по-голямо от 0, тогава is moving е true. Или че е false.
Това е. Май си го предчувствал това. Анимационната лекция, въпреки че нали, графиката е тежка, физиката е тежка, анимационната винаги е тая, която измаря всички, включително и мен, аз по едно време просто забих, ми беше трудно да функционирам. Но го виждам по лицата ви още от началото на този час, че всички са мега мъртви. Сложно е, така е. Важно е да разберете процеса, не всичките формули, не всичките матрици. Разбирате процес. Всякъде имаме матрици, държаваме всичките подред, получаваме финалната поза. Блендваме литени трепулации тук, не трепулации там. И правим едни такива красиви крайни детерминирани автомати, за да може да управляваме коя анимация, коя го управлява. Давайте въпроси. Аз съм много въпрос чук мозко. Проектите са малко. То не е толкова. Ако е толкова лесно, защо го учим? Съм се намалил още нещо, което да се екстендва отгоре на това. Смисъл? Тоест, какво още има да се развива в тази насока? Защото така оказа се едно всичко вече изчистено, трябва просто да имплементираме това. Темата за анимацията ли? Да. От момента, нали, от стъпката, аз да ти го обясня, от стъпката написал съм код, който работи правилно, има една пропаст, която е как да го оптимизирам, кои от тия компрешна техники да използвам, как да направя анимационния граф. Окей, това нещо как запълна? И с сядане и писане. Или евентуално с някой, дето го разбира това в детайли. Аз не мога да кажа, че го разбирам в детайли, разбирам го до... кажем по степента, който ми... Взимаш някой му досаждаш по две седмици. Взимаш някой му досаждаш по две седмици за това. Или ти си досаждаш сам на себе си, като просто сядаш и си кажеш, това ще го напиша. Не, не, няма да си стане по век Facebook. Не съм да. Ева, задаваш въпрос. Аз чу ли формация с това. Нищо, кажи за другите. Това е разката между някакъв скрипт за MC към отвлечение и грава за анимация. Каква е връзката между скрипта за NPC-то и графа за анимацията? Скрипта за NPC-то обикновено работи на по-високо ниво. То казва, отиди еди къде си. И вече, като кажеш отиди еди къде си, анимационният граф на всяка стъпка си казва, аха, аз имам позиция и тази позиция, имам дестинация, към която трябва да се движа. Значи в момента съм в стейта логик или в стейта running. Ако съм в State Running, тогава искам да пусна тази анимация и да я блендна с еди коя си друга, в зависимост от еди коя си. Тоест, те са различни нива на абстракция, обикновено едното командва другото. Примерно в енджина на работа, който ползваме, имаме три нива на такива абстракции. Едното е ниво, на което казваш, искам да свърша това действие. Просто го казвам, искам да отида да стрелям с пушката или да отида да скатера по колата или каквото и да е там. После имаш другото ниво, което знае кои са стъпките, за да извършиш това. Примерно, ако искам да се покатеря на кола, стъпките са ми отиди до колата, хвани се за нея, набери се на нея и после стъпи отгоре. И вече всяка от тия по-малки стъпки си имат други още по-малки стъпки, защото за да стигна до колата, имам N на брой стъпки, които са вдигни си крака нагоре, свали си крака нагоре, вдигни си крака нагоре, свали си крака надолу. За да се набера, отивам, трябва да кажа инвърс кинематик, хвани се за тия позиции, след това пусни анимацията, която е за набиране и така нататък. Тоест имаш някои нива на абстракция, на които работят обикновено различни хора. И хубавото е, че те се преизползват. Тоест, веднъж като напишеш стъпките за отиване до произволно място, вече няма значение дали някой ми е задал действието отиди до колата или ми е задал действието отиди до другия човек от среща, защото това използва едно и също междинно действие. И така се изгражда се една библиотека от действия. Едното контролира анимацията, другото контролира в какво състояние е NPC-то и третото вече контролира какви са му решенията на по-високо ниво, като искам да отида да застрелям лоши. Няма други въпроси. Ако някой иска да ласитирам по проекта, нека да остане. Не знам, обещавам, че мога да дадем много време, но колкото може ще да се. Искам.